разликата се вижда в... И беше очаквано, че ще им дадат. Да, аз също го очаквах. То се предполагаше, че ако не сбъркат рускините, няма как. При единствен финал, който правят днес, естествено, че амбицията е за титла. След рускините ще видим Беларус и Украина. С това ще приключи днешното бързо състезание. На един дъх мина. То в сравнение с вчерашния маратон в многобоя. Разминаване в синхрона. Тук имаше някакво нагласене. Нещо много една след друго много играят. Много не едновременно, да. Ето и тук. Абсолютно нетипично за тях. Да. И тук нещо... Не беше съвсем чиста лентата. Трябва вече да се срещнат. Две ръце. По-сигурно. Има много неопределен рисунък. Не е ясно кога се правят змейки, кога спирали. Много странно. Камерата ли много близо ги дава или... Просто е ужасно хаотично. Вчера като че ли по-добре го изиграха това съчетание. Падна крайна лента. Не знам. Голям суматоха. Точно суматоха, може би е точно. Ако не го завършиха, така... Не, много, много нетипично обикновено. Отбора на Беларус с това се слави с изчистено изпълнение. Те винаги са печелили от това, че няма къде да им вземеш, нали така, в изпълнението. Да. Тази година за тях не беше никак успешна. И дръжката... Какъв хват през средата. Виждате колко са различни. Една и все пак друга. Спечелиха бронз многобоя, което си е постижение. Въпреки, че все пак дойдоха в Измир като актуален синхрон на трофея. Просто има огромна разлика от това, което вчера играха. Трета оценка, 17 400 66, след това.